W условията на тази финансова стагнация и на безисходицата, в която се намират в момента българските граждани, депресията, всички тези социални проблеми, които ни касаят, лично и нас, ни карат да се чувстваме по особен начин отговорно. Родих се в Мордор преди голямото нашествие, спокоен град превърнал се в бедствие, в последствие. Нормално детство изживях, като всички от квартала, балък не бях, но не бях и баш въргала. Казармата изкарах, като всеки редник стение, изхвърлен край забитото гранично поделение. Там с мозък и умруци до казармения край, напукна всички кухи шапки и изживявах своя рай. После опитах се да уча марикао за пердута, не исках да бъда виши, спочистваш кофите в редута. България предлагаше шамари на мечтателите, доверих се на инстинкта и приятелите. От малък ми повтарят, че трябва да спазвам правилата, живота ми показа, че трябва да вляза в играта. Щом държавата е мъртва, трябва сам да се оправяш. Паднал ли си, ставай, не дей да се предаваш. За някой съм цар, за други български психар. За други български психар. За някой съм цар, за други български психар. За други български психар. По повод трагедията, председателят на Търговско-промишлената палата Цветан Симонов призова за отговорно отношение. Ще спечели ли доброто, виж, в роликите на звеното. Доброто и злото са въпрос на гледна точка. За едни съм психар, а за други божи дар. Всички се загубиха в потребителската джуба. Кво ни чака накрая, мога само да гадая. Не исках да ставам поредното лъскаво дупе. Не исках и да наема веднага орландовско каре, а да изпитам свободата. Пълният ти смисъл, кинти е равна на независимост, що бизнес прави смисъл. Заложих на това, което най-умея, да вземам докато давам, не да разделям и владея. Искам за всички в България достойни старини, на който мога ще помогна, другите действайте сами. Езикът ми е мръсен, но е чиста съвестта ми. Животът ми е бурен, но е тиха лудостта ми. Аз съм един открит човек в една западнала държава. Винаги ще вървя напред, каквото ще да става. За някой съм цар, за други